Гошо? Аз съм красавица. Това е Гошо. Лудо момче, създадено от Бога. Да, ще давам Ударете оператора. Колко ти рекорда? 1 400 000. На ваши моти го бия. Колко ти рекорда? Ами, почти 2 милиона. Ай, на ваши моти. Колко ти рекорда? Почти 2. Колко ти рекорда? Почти 2 милиона. Колко ти рекорда?
Няма често часовете, няма да мога. Успех ще ти е нужен. Аз съм стоял. Успех ще ти е нужен. 3, 2, 1, успех ще ти е нужен. Знам. Добре, микро. Айде. Чакай. Пусна статива, той ще е по-голям от теб. Ако пусна статива, ще е по-голям от теб. Имаш да растеш, момче. Някой идва. Дано не го трябва да не го спи. Погинеш се за мен. Аз съм Батман! Той развали клип! Гледайте Батман по Cartoon Network! В събота от 10 часа! Ела. Сашо! Сега казваш мъртъв. Събота 17! От 10 часа! Мъртъв си! Батман съм студентен! Човек да се провали си. Дай па. Яо. Мъртъв си! Починята ми ще Справедливост!